Така, това е омегата с меки капсули, която ви показах, че може да стиснете в устата, да си смучите, защото няма никакъв рибен вкус и да ви е много, много приятно. Това, което е важно да се знае за тази омега е, че тя е от диво ловена риба. Това не е риба, която се отглежда в рибарници. Специална организация в Норвегия използва дотера, за работят в партньорство в Норвежко море, която хваща тази дива риба. Устойчиво добивана с проследяване на всяка стъпка от нейния етап, защото знаете, че има доста замърсени зони и не всяка омега, която приемате, може да бъде достатъчно чиста и потентна. Това, което е различното тук, е добавката на 300 мг етерично масло от див портокал. И това е много важно. Защо ни е толкова важно? Защото всъщност това прави вкусът да е изключителен. На второ място повишава много сериозно абсорбцията, т.е. много повече ще усвоим. И на трето място предпазва самата омега от разваляне, от гранясване. Така че тя ще издържа много, много по-дълго като срок на годност. Тук на този слайд, разбира се, са пък съшенцата. Тези в пликчето. Сега ще ви покажа и за тях информацията, но преди това лимонът, богат на лимонен, дивия портокал също. Така че в съшенцата ние имаме лимон, а в дивия портокал, в капсулите имаме див портокал. На мен еднакво са ми вкусни, еднакво приятни са ми. Направо не бих казала, че усещам някаква кой знае каква разлика, но освен вкуса, освен аромата, освен текстурата, говорим тук и за усвояване и удължаване на срока на годност. Така че цитрусите тук са добавени с тази умисъл или с тази невероятна полза. Много важно е също така, че лимонена е масло, което много подпомага сърдечно-съдовата дейност и метаболизма. Това е много важно да се знае. Самия зехтин, който е добавен тук в сашетата, екстра върджин, сурово пресован, с произход остров Лесбос в Гърция. Така че цялата тази комбинация осигурява стабилността на рибеното масло над 5 пъти повече, отколкото преди това и разбира се, осигурява на мозъка супер много ценни вещества, антиоксидантни, много добро противовъзпалително действие и разбира се, това са здравословни мазнини, такива, които няма да надебелееме, а напротив, тялото ни ще се възползва от тях. Ето и са точните съставки на сашетата с течна омега и зехтин в тях. Виждате, техния състав е доста по-богат. Отново източник, отново дилово ловена риба. Тук имаме добавката екстра върджин зехтин и 90 мг етерично масло от лимон. Отново без ГМО, без млечни, без соя и без глутен са тези добавки. И сега, тук са няколко слайда, които са на английски. Те са снимани от мене по време на самата конвенция, буквално преди няколко дни, преди една седмица, в Брюксел, където бяха представени продуктите вече в Европа. Така че сега ще ви ги разкажа малко тези слайдове, защото са на английски, нямаше как да се преведат, защото е снимка. И така, какво съдържа омегата, новата омега? Това са пакетчетата, сашетата. Освен омега-3 масните киселини, имаме и много ценните полифеноли, които всъщност помагат да се чисти сърдечно-съдовата система, съдовете, артерии, вени и така нататък. И лимонена, който прави много високо усвоимо и в същото време по-трудно да гранясва самото масло. Знаете, че то е чувствително на окисление. Тези мазнини всъщност са ни много ценни и много важни. Тук по време на конвенция да се сподели една информация и е важно и за нас да я знаем, защото жените много често се лишаваме от мазнини, а те са много важни за нас и за хормоните ни. Има различни видове мазнини, не всички са еднакви. Тези, които са трансмазнините, ние ги знаем в десертчета, в хляб,
в круасанчета, в пица, в всякакви солетки, бисквитки, вафлички, всичко, което си купуваме опаковано в магазина, най-вероятно съдържа точно тези мазнини, трансмазнините, най-вредните мазнини. От друга страна са тези, които ние наричаме наситени масни киселини. Те са пържените картофки, най-често. Има го в някои мазнини. Има го и, разбира се, и в бисквитки. Ненаситените масни киселини са 3 вида, в основно омега-3, омега-6 и омега-9. Проблема е, че ние имаме прекалено много омега-6 в нашия живот, защото ядем прекалено много рафинирани олеа. В България масово се използва олио, рафинирано слънчогледово олио. Ядат се много млечни продукти, яйца и така нататък. На нас в момента са ни важни омега-3. Защо са ни толкова важни омега-3? Защо? Защото те са тези, които подпомагат изключително много тялото в борбата му с възпаленията и не само за това. Те са структурно изграждащи за нашия мозък, за нашите очи също така. Тоест, ако имате проблеми с зрението, ако имате проблеми с мозък, ако имате проблеми с сърдечно-съдовата система, с възпаления, те са ви изключително важни. Включително с холестерол, ако имате проблем, с натрупвания, триглицериди и подобни, много е важно да обърнете съотношението омега-3 с останалите омега-6, защото това е важно. Когато омега-3 и омега-6 са в съотношение 1:1 или 1:1,5, положението е добре. Но в случая в нашата диета те са по-скоро 1:20. Омега-3 1, а омега-6 20. Дори повече. И всъщност това поражда тихи възпаления в нашето тяло. И тук ще цитирам доктор Хил, който разказа по време на конвенцията. Той всъщност попита. В залата имаше 6-7 хиляди човека и той попита, познавате ли някой, който е болен от диабет? Стана сигурно половината зала. Дигнете ръка. Познавате ли някой, който има рак? Познавате ли някой, който има артрит? Познавате ли някой? Няколко основни болести цитира той. И станат почти цялата зала. И той каза, 90% от тези болести идват от възпаления в тялото. А това, което много добре се справя с възпаленията, се казва омега-3. Но то трябва да е в правилно съотношение с останалите омеги и след малко ще ви ги покажа. Какво прави първия вид? Ето ги, това са трите вида. DHA, EPA и ALA. Това са трите вида омеги. Какво прави всяка една от тях? Омега-3. ALA, алфа-линолеовата киселина, е невероятна за защита на нашата нервна система, невропротекция. Кожно здраве може да се намери още и в някои семена, като ленено семе, чия, орехи. Също така, тя лесно се конвертира в останалите два вида, но има много нисък такова ниво на конвертиране в тялото. Това е молекула, която ни защитава от стреса, от оксидация на клетките или, как да кажем, гранясването ни отвътре на нашите клетки. EPA най-често се открива в сьомга, в херинга, в рибите и такива източници като крил. Много често веганите я заменят с такава от фитопланктон или от водорасли. Там също има от нея, но тя е изключително важна точно за тези ставни проблеми, връзки, лигаменти, артритните проблеми, менталното здраве, много важна за мозъка и за кожата също и за всички лигавици. Тя играе ролята на пожарогасител на възпаленията в човешкото тяло. DHA, няма да я чета цялата, защото се объркам със сигурност, но съкръщението ми е по-лесно. Тук това е основният играч, това е вида омега-3, която е отговорна за зрението, за ретината ни,
за мозъка, който знаете, че основно е мазнина, така че нещо не е случайно тук, както и за когнитивните ни възможности, за паметта. Това е много важна съставка за хората, които имат проблеми с паметта, с Алцхаймер, например, с забравяне, учене и така нататък. Тук искам да спомена и за едно изследване, което съм правила още много отдавна, защото аз в самото начало на моя път в дотера много работех, започнах да работя. Аз сега работя, но тогава първите ми хора, с които работех, бяха много често жени, бременни жени или жени с малки деца, които бяха току-що родили или съвсем малки деца. И всъщност аз тогава много четох за омегата. Аз самата съм приемала омега през цялата ми бременност. След това, когато се роди детето ми, аз продължих да приемам докато кърмя, за да може той да има достатъчно омега-3, докато го кърмя. В мига, в който спрях да кърмя, започнах да му давам на него течна омега, просто защото тези изследвания бяха за мен наистина потресаващи на родилки, на бременни жени, които са приемали омега-3 по време на бременността си, такива, които не са приемали омега-3. Сравняваха когнитивните възможности, рефлексите на детето при раждане, на бебето при раждане и всъщност бяха установили, че тези деца, родени от майки с стабилни нива на омега-3, са много по-приспособими, много по-адаптивни, с много по-добри рефлекси и това се забелязва не само в момента на раждането, но и след това. Тоест, изключително важно. И по-лошо, че децата, родени от майки с ниски нива на омега-3, които не са приемали допълнително омега-3 или не са се хранили пълноценно с омега-3, са много по-застрашени от развитието на аутизъм или състояния от аутистичния спектър. Хиперактивност, синдром на дефицит на вниманието и други. Така че това мое проучване тогава, още преди още да знам с дотера, ме накара аз самата да приема омега-3 и знам, че това е абсолютно ключова съставка и я препоръчвам на всеки, защото никой не яде толкова риба, че да може да си докара тези количества омега-3. Но в същото време ядеме много други мазнини, които обръщат баланса. Какво ни е много важно за омега-3? Това са нашите съдове. Какво виждаме тук? Че тези, които консумират прекалено много омега-6, всъщност техните съдове на сърдечно-съдовата система се стесняват. Тези, които хапват повече омега-3, са много по-проходими. И риска от инфаркти, инсулти и други сърдечно-съдови мозъчни инциденти всъщност е доста по-нисък за тези, които приемат достатъчно омега-3. Важно е да знаем също, че омега-3 е есенциална мазнина. Ние не можем да се произведем сами по себе си, ние трябва отвънка да си я хапнем. Така че това е най-важното да запомните и сега да си припомним като цяло, като обобщение какво прави омега-3. Памет, мозък, фокус, концентрация, възстановяване, регенерация на тъканите, много по-добро зрение, връзки, мускули, стави, болки съответно там, много по-здрава коса, много по-добро сърдечно-съдово здраве, много по-добро храносмилане, много по-добър сън, защото влияе и върху нервната система. И сега няколко думи за холестерола. Той също, както и омегите, не е само един вид. Холестерола не е враг. Холестерола е враг само тогава, когато оксидира, когато в тялото нямаме нужните антиоксиданти. Така че какво да си припомним като цяло за холестерола? Той се произвежда основно в черния дроб, в по-голямата си част и също така се локализира в клетъчните мембрани. И е много важно да помним, че той не е само лош. Той е лош, когато оксидира, когато се окисли. Затова на вас ви е познат като добър холестерол и като лош холестерол. И когато ходите да се изследвате, обикновено изследват и двата. Какво помага на нашите съдове да остават чисти, проходими и по тях да не се залепва лош холестерол? Вече знаете, това е
омега-3. И както и маслата, не всички са еднакви. Вие тук използвате доTERRA и знаете, че това е премиум качеството, това е върховото качество, няма по-добро от това качество в света, в който живеем, така е и с много други продукти. И ако до сега не сте знаели, има определен индекс по отношение на самите рибени масла, на самите омеги. Този индекс се казва TOTOX и той измерва нивата на оксидация на съответните рибени масла. Приема се, че масло, което е с индекс по-малък от 26, може да бъде консумирано от хората. Но то е с много лошо качество. Целта на човека е да приема такова с индекс не повече от 10, защото това е най-свежото, най-прясното, най-малко оксидираното масло. И доTERRA това си го осигурява, вече знаете с какво, с етеричните масла, които добавя вътре, а при сашетата и с добавеният екстра върджин зехтин. Така че да гарантира само единствено премиум качество на своето рибено масло. Тук за отношението омега-3, омега-6, то трябва да бъде поне 1:1, може да бъде 1:1,5, но не повече. Реалното е 1:20. Така че обръщайте внимание на това с какви други мазнини се храните, защото колкото и омега да изядете, ако вие от другата страна не изравните везната, т.е. не намалите пък останалото, всъщност не решавате радикално проблема. Кой доставя маслото на доTERRA? Това е Фарма Марин. Това е семейна компания, която се намира в Норвегия. Тя използва рибите от район, в който се съчетава Северното море, Гълфстрим и който носи изключително много хранителни вещества и организирала целият процес от улова на рибата до крайния продукт безотпадно. Тоест маслото се използва, рибата се използва 100% чиста продукция.